Добро утро! Епизод номер 71 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е опитни хора напускат, какво да правим. И благодаря на Тодор, който след като изгледа епизод номер 70 ми изпрати съобщение въпрос за това. Окей, в епизод номер 70 всъщност беше темата за какво се случва и как да реагирате и къде е отговорността. Тогава, когато нямате хора, след една-две седмици напускат дали при HR-а, дали при менеджерите, които са участвали също в процеса на наемане. И есенцията от предишния епизод, ето сега тренирам и това един 9-10 минутен епизод, всъщност да го съкращавам просто до едно изречение. И изречението и есенцията от предходния епизод е, че отговорността при наемането на хора винаги е при менеджерите. Това един път завинаги го разберете, за да ви е лесен живота. Не е при HR-а, въпреки че формално процесът минава от там. Отговорността е при менеджерите. Аналогично, сега въпросът е какво се случва и как да се реагира тогава, когато напускат по-опитни хора, и дори Тодор е написал с над 10 години стаж и така нататък. Тук ще ви задам една рамка, всъщност на какво да обръщате внимание, а не какво да правите като конкретна стъпка А, Б и С. Всички тези епизоди имат за цел да провокират размисли и какво може да направите, какво да предприемете като действие във вашия контекст. Защото контекстът е много по-важен от това, което виждате, четете или някой друг ви казва. Изключително важно значение има контекста. Затова се доверявам на това, че вие ще направите правите решения на базата на това, което чувате, гледате или някой друг ви каже. Обратно към темата. Опитни хора напускат, какво да правим? Първото нещо, което трябва да направите, е да си зададете въпроса, това, че те напускат, дали е драма за вас. Тоест, вие, ако трябва, и това много лесно може да го направите, като си отговорите на въпроса, на следния въпрос. Знаеки всичко, което знам за този човек, който след 10 години в компанията напуска, бих ли го наел отново? И ако отговорът е не, тогава това не е никаква драма. Човека напуска поради една или друга причина. Много хора асоциират напусканията с нещо, което е фатално, нещо в компанията наред. Това някъде може да е така, но в повечето случаи, честно казвам, не. Това е един естествен процес, работата е само едно от нещата на хората, така че хората напускат по различни причини. Така че първото нещо, като менеджер, което трябва да направите, първо да проверите със себе си дали искате да задържите този човек или не. И ако, тоест да не влизате в ситуация, в която да решавате проблем, който не съществува. Човека напуска, ама вие без това сте отлагали с години да го уволните, така че това може би е добре и за вас, и за него. Така, първото нещо е наистина, след като си отговорите на въпроса, знаеки всичко, което знам за този човек, бих ли го наел отново? И ако отговорите да, тук вече става по-интересно. Какво се случва с опитните хора? И всъщност този епизод ще се фокусирам именно върху това, защото хората, с които така или иначе искате да се разделите, дори да нямате поради една или друга причина да отлагате уволнението им, вие ментално сте ги уволнили. И те това нещо го усещат и е просто въпрос на време, те сами да си тръгнат. Въпреки че винаги, когато има такъв казус, препоръчвам или така предизвиква менеджерите да си отговорят на въпроса всъщност на кого правят добро и правят ли добро, когато не уволняват хората, които знаят, че е по-добре и за тях, и за компанията, и за всеки. И обикновено това са някакви вътрешни съпротивления, които си имат менеджерите, които си мислят, че правят добро на човека, като го задържат на работа, която той дори в някои случаи буквално мрази, и всъщност се получава нещо като, както казват англичаните, marriage made in heaven. Обратно на темата, искам да се фокусираме само върху това, което когато имате опитен човек, който напуска, какво правите тогава? И тук става по-интересно. Зад гърба ми, за хората, които слушат подкаст, няма да могат да видят, но е обичайната матрица за подкрепа и предизвикане или грижа към човека и твърдост към фактите. На първо място, трябва да... Клишето, че хората се присъединяват към компании и напускат менеджерите си, има причина да е вярно. В повечето случаи, т.е. при равни други условия, ако човека просто напуска и отива в съседната зала, в съседната сграда,
да работи същата работа за почти същата, или по-скоро ще, явно, че ще бъде за конкурентна компания, за 100-200-300 лева разлика в заплатата. Със сигурност трябва да знаете, че не е заради заплатата разликата. И това със сигурност не означава, че е нещо лошо има в самата среда. Просто трябва да си направите честен анализ, интервю, един откровен разговор с този човек. Няма нищо. Всъщност, може би с това трябваше да кажа, че всичко трябва да започне с откровен разговор. И най-добрата рецепта, ако въобще можем да говорим за рецепти, е това, което всеки път ви повтарям. Първото нещо, просто трябва да ви е грижа за човека. Ако е по-добре за този човек да напусне компанията, просто това е правилното нещо. Вие не само да го оставите да напусне, но и да му съдействате, т.е. да го подкрепите с препоръка, с ако трябва да вдигнете телефона, ако той просто иска промяна, да вдигнете телефона, да отворите някоя друга врата за него, каквото и да е. Първото нещо е всъщност да ви грижа за човека. И това естествено може би да ви звучи така непопулярно, но повярвайте ми, дори нямам логично обяснение защо мисля, че това е вярно, но просто знам, че е вярно. Има някои неща, които просто знаете, извинете, просто знаете, че са правилните неща и обикновено така може би ще го обяснявам с човек да създаде добра карма, защото това, което посеете, то се връща рано или късно. Така че, ако проведете откровен разговор с този човек и той просто иска промяна, нали? Всичко му е наред, няма да отиде нито за повече пари някъде, нито за дори може да отиде за по-малко и тогава просто той има нужда от разнообразие, да смени средата си, каквото и да е. Или примерно не се понася с колегата в съседната стая и примерно това го кара да не иска да идва на работа, не е във вас, не е в това, не е в колегата. Това е съвсем нормално. Първата работа е всъщност откровенност и да ви е грижа за човека. Ако има нещо, и тук вече истинската работа започва тогава, когато ако има нещо, което е в рамките, т.е. ако отговаряте на всички, минете през всички тези филтри, първо искате да задържите човека, второ, той е достатъчно, той също иска да остане, но всъщност може напускането му да е като, може, в редки случаи може да е блъф, но понякога наистина и тази възможност не е за изключване. Но ако приемем, че вие искате да остане, той иска да остане, но поради някакво обстоятелство в компанията трябва, вижда като изход, тогава, нали, да напусне, тогава много тясно вече стеснявате каква е истинската причина, какво трябва да бъде променено. И зад матрицата може да видите дали човека, ако вече 10 години работи, има нужда от разнообразие, защото може да е попаднал в зоната на скуката. Тогава, за да увеличите разнообразието на човека, може да му помогнете да увеличи сложността на задачите, да промените отговорностите, каквото и да е. Сега, не знам защо, но си мисля, че някой може да има контраргумент, примерно, че започнато, което получава е, да речем, двойно по-голямо от започнато, което вече има. Това също не е за изключване. И какво правите тогава? Въпросът е, вие тук да се замислите за двете окръжности на целите. Целите, които има компанията, целите, които има човека. Тоест, вие може да имате препокриване на целите на ниво, че това е добра работа, искате да работите заедно, но обективните фактори са, че двойно по-голяма заплата човека може да получи в съседната страна, в съседната страна, зала, някъде сграда, в съседната сграда или в съседната компания. Какво правите? И всъщност от тогава пак е въпрос на разговор. Но една обичайна грешка, която мога така, просто да ви споделя. Естествено, вие ще си направите вашите собствени грешки, но ако се почне наддаване изведнъж, скочите вие да удвоите двойно заплатата, може да има много силен обратен ефект, защото човека ще каже, защо трябваше да чакам 3 години да тръгна някъде и едва тогава да ме видите, и едва тогава да ме оцените, и тогава може да има брутален обратен ефект. Така че двойно по-висока заплата не означава задължително да вдигнете двойно повече пари, защото човека дори да остане, може да остане с горчилка и това. И просто е въпрос на време да си тръгне. Две неща накрая, кое е най-ценното нещо, което се взимате от този епизод и как ще го използвате. Каня ви също в следващите 3-4-5 секунди да споделите видеото с човек, на който мислите, че ще му е полезно, човек, който има подобен казус с напускащи хора.
Хубав ден ви пожелавам и до скоро!